За изказване. Благодаря, госпожо председател, уважаеми господин министър-председател, уважаеми дами и господа министри, уважаеми колеги. Темата наистина е за национален консенсус. Тук мисля, че нямаме разминаване. Целият въпрос се свежда до това, че правителството пое в движение този процес, дори в съвсем финалната му фаза, където много малко неща можеха да бъдат променени. И тук ще върна лентата назад малко, не за да политизирам, а за да припомня на колегите от ГЕРБ, че фактически ни отказаха дебат по тази тема в предния мандат техния. Когато започнаха разговорите за финансовата рамка, когато започнаха същинските преговори, тук имаше дори отказ министър-председателя да дойде и да каже какви са проблемите по тази тема. Аз не знам защо непрекъснато се говори за политизиране, за къса памет от страна на колегите от ГЕРБ, пък толкова близки няколко месеца назад неща не се помнят. Ние тогава като опозиция искахме точно това. Искахме дебат по тази тема. Национално отговорен, не политизиран дебат. Не и само за това колко пари ще получим. Защото въпросът с количеството тук става понякога второстепенен, дори винаги, този въпрос има значение, ако усвоява 100%. А ние сме толкова далеч от 100%, че просто няма на къде. Да не говорим, че не е добре точно ГЕРБ да иска неполитизиране, макар че съм съгласен, че по темата не трябва да има политизиране, защото една от пистите, по които дойдохте на власт, беше политизиране на проблема с еврофондовите, които тройната коалиция имаше. Само, че имахме едно обективно оправдание. Поне едно обективно оправдание. За първи път и само една година бяхме член. Никой нямаше опит. Въпреки всичко изтърпяхме на тази писта да дойдете на вас. Въпреки всичко 4 години само на тази писта играхте, когато става въпрос за усвояване на еврофондове. Добре, дошло е време и вие да се съгласите, че това е тема, по която трябва да има национален консенсус. Приемаме. Обаче, тъй като правителството пак, както казвам, влезе в крайната фаза, ние не можахме тук да проведем онзи дебат, който искахме. Дебата за това не само в кои направления, а на какъв е ефекта от тези програми върху икономическия растеж, не само върху инфраструктурата. Тоест да изработим една стратегия, която да има максимална ефективност на тези средства. Да изработим една стратегия, при която да поискаме от Европейския съюз там, където процедурите са изключително усложнени и фактически не дават никакво основание реално да се надяваме, че можем да стигнем до висок процент на усвояване, ние да го поискаме, да го предложим. Тоест отсъстващия консенсус в работната фаза, вие искате да компенсираме с консенсус в крайната фаза, където възможностите за маневриране на кабинета са малки. И пак ни чухме сериозни предложения и аргументи в тази посока. Вместо тези сериозни предложения и аргументи, аз мисля, че не е късно това да се случи. Както виждате, дебатът е предизвикан от двамата лидери на управляващото мнозинство, а не от опозицията, трябваше да бъде предизвикан от опозицията. Аз смятам, че не е късно да работим за национален консенсус по тази тема, но това означава наистина отказ от политизиране на темата. Вместо това лидера на ГЕРБ само преди минути от тук, от тази трибуна, разбира се, че пак политизира темата. И то категорично е политизира. Ако ние трябва да я политизираме, трябва да сложим колко от тези средства, какъв е процента на усвояване и какво направихте и какво бяхте обещали. Няма да го сложим на масата това, защото наистина искаме да вървим напред, защото тези пари в условия, в които българската икономика буквално наистина се докосва до рецесията, ние разчитаме точно на тези средства като единствения сериозен инструмент икономиката да спре падането и да тръгне нагоре. А на вашия лидер, който след като се изкаже, разбира се, не смята за нужно да слуша колегите си, нека му кажа от името на парламентарната група на ДПС, да, ние сме трета политическа сила, но сме трета политическа сила през целия преход. И много първи политически сили,
които бяха тук първи, днес ги няма в парламента. Да има тази обеца на ухото си, защото тя е много реална за вас. За вас. И още нещо да припомня. Непрекъснатото изтъкване кой е първа политическа сила, пак да му припомня. Това от гледна точка на Конституцията има значение само за първи проучвателен мандат, който вие не можахте да реализирате, и оттам нататък и за Конституцията, и за политическия процес това няма никакво значение. Благодаря.